царска рел някога е бил широко разпространен вид и може да се каже, че той е вид на откритите пространства. Това е пряко свързано естествено и с неговите жертви. Най-типична такава, може би, също е един от основните компоненти в менюто на царска рел и лаугера. Лаугера е световно застрашен вид и някога се е срещал доста широко в цялата страна. Обаче през последните няколко десетилетия настъпват едни динамични промени, свързани с западане на животновътството, с обезлюдяването на селските райони, което в последствие води до запустяването на голяма част от обширните някога пасища, срещали се на територията на Източни Родопи, Сакар, Странджа, Средна гора. Това от своя страна води до изчезването и на лаугера. Като вид на откритите пространства, той обича определена височина на тревните съобщества и по този начин всъщност той се чувства най-добре. Най-елегантният пример за това как трябва природосъобразно да се поддържат пасищата, за да бъдат съответно в добро състояние и да бъдат използвани другите. Точно пример с пасването на домашни животни, конкретно овце или едър рогат добитък. По този начин всъщност те регулират височината на тревата и допринасят за поддържането на пасищата в добро състояние. В тази връзка Българското дружество за защита на птиците през последните няколко години разработи специална агроекологична мярка, насочена към насърчаване на природосъобразното пашуване и поддържането на пасищата. Идеята на мярката е всъщност земеделските някога земи и всички разорани такива през последните няколко години да бъдат преобърнати в пасища и по този начин да се възстанови местообитанието на световно застрашения вид и така той да се завърне към естествени си местообитания и естествени си ареал.